Паметника на цар Самуил освети негово светейшество българският патриарх Неофит. Държавният глава Росен Плевнелиев изрази надежда паметника да се превърне в място за поклонение на идните поколения. Сякаш символично срещу паметника на Самуил има уникална скулптура на Самуиловите войни на великия Далчев. А зад паметника е базиликата Света София, вековният духовен символ на столицата, едно напоено с история място, тясно свързано с съдбата на Самуил. Надявам се този паметник, този символ на нашата признателност към делото на цар Самуил да не ни разедини. Решението за определене на мястото на паметника на цар Самуил в София е взето от второто служебно правителство с министър-председател професор Георги Близнашки. Автор на паметника е скулптора Александър Хайтов. Направихме конкурс общо национален. От 25 години не се бяха явявали толкова много кандидати. Журито беше изцяло от експерти. Имахме възможност да направим едно абсолютно безпристрастно гласуване, при което проекта на господин Хайтов спечели. Той беше на първо място по експертно мнение. На този фон, моята задача като горд българин и горд член на Европейския съюз е, че успях да утвърдя още една европейска практика тук за България. Да има паметници на български владетели в центъра на нашата столица. 1001 години след битката при Ключ, българската гвардия отново мина в тържествен марш пред своя цар Самуил. Честито на българския народ, който се събуди от хилядолетен сън. И вече в центъра на столицата имаме паметник на цар Самуил. На събитието присъстваха още заместник министърът на отбраната Десислава Йосифова, вице-премиерът и министър на вътрешните работи Румяна Бъчварова, служебният премиер, професор Георги Близнашки, политици, граждани и представители на неправителствени организации.